Комшията ви обещахме, че ще ви покажем как се прави кисело зеле и как се месят питки. Той ще умеси 2 питки, а аз ще направя зелето. Сега ще го изпратя до магазина, понеже кухнята ни е малка, аз ще се развихнем тук да направим зелето, а той ще отиде така, малко ще почиваш там и да вземеш едно купче мая. Трябва да вташе маята. Знам. Абе, гледай да не втасаш за час и нещо, докато станем аз готов. Час и половината му. Добре, бе. Знаеш колко весело ще става, аз не съм те виждал никога втасал. А ти? И аз не съм. Добре, аз почвам да правим зелето. Няма да направиш нищо, си смотан. Кой е смотан? Ти, бе. Абе и ти си смотан, добре. Аз съм по-малко, защото съм по-млад, ти си много добре, смотан. ще покажем какво можат двама смотаняци в една кухня. Така. А сега отиваш ти на магазина, аз почвам да действам по задачите. Добре. Да, докато комшията напазарува, аз ще се оправя с зелето, защото на него ще му трябва повече време. Аз съм по бързата процедура, а и докато зелето става готово, той може да меси и да прави питките. Казвам питките. Сега, нарязал съм зелето, ще сложа една яка лъжица пипер. Ще го умешам. Така. Няма да слагам вода, а ще сложим малко олио. Не малко, а да го фане така 10 на минути ще го турим на котлона и след това ще го запеча. А това е месото. Това са ребърца, хубави са и ще го направя така, че да остане леко сурово. Впрочем, ще го покажа по-нататък. А сега продължавам по-нататък. 10 на минути минаха, обаче досложих малко вода, защото зелевия сок, който го бех оставил на дъното, се оказа, че е малко. Все пак трябва да има малко вода, защото ще се запича във фурната. Сега ще го сложа в тавичката и в печката. Зелето го сложих вече във фурната. Ще включа печката на 250 градуса, понеже на село тока винаги по-слаб. След това ще намаля може би на 200, ще го нагода. И в края, когато вече почти готово зелето, ще сложа и месото и така се надявам да се получат нещата. В момента се вари месото. И не трябва да се свари напълно, леко сурово става, защото след това ще се запече. Сега леко се запържва месото, тъй като бех сложил и малко олио във водата докато вреше и сега е бижу. Още малко и го спира. Вече зелето е готово, месото се е запекло, така прилично тлъстичко, понеже зелето обича повече мазнина. Това е единствената манджа, която аз се харесвам с повече мазнина. Така го приготвям аз. А сега може би някой ще казва тури дафинов лист, тури джоджан, тури бусиляк или разни други работи. Нищо не турам. Аз не обичам подправки. А който знае да си го прави по друг начин, да си слага каквито искат поправки. При мен е това положението. Сега давам думата на комшията. Така, започва да меси комшията копила, донесла на маята. Кажи сега какво си турил тук вътре. Олио, оцет и сол. Така, и сега това е маята. Маята. Почвай. Почвай да те видим. Да видим какво ще направиш. Не знам, много трудно. Дай. Чакай, но не мога от един път. Добре, аз ще прекъснем и после ще покажем къде ще го месиш. Като го склъпим тогава. Добре, айде. Ще. Сега ще го прехвърлиме тук, по-лесно става. И той продължава да мава по задачата. Внимавай как ще го месиш, внимавай да не се не изложиш, после има да ни гледат хората, да ни правят забележки и разни други работи. Они на тебе се смеят, не на мене. Да снимал си на криво край. Леко ще строиш маста, бе. Какво ми е звън?
97, 98, 99, 99, 99, 99, 99, би. Потен са. Потен ли си? Бой. Айде, стига. Ще едно се мръкне. Добре. Така, сега ще го направи на топчета. И сега, докато починеш малко, почини, взими малко въздух и взими и нещо друго сега. Какво има? Има материал. Я да видим какъв ти е материал. Ето. Ох, мале. Стига, защото има още операции да правиш. Добре, не бой се. Най-напред моята питка. Дай. Аз обичам тънка питка. Съвсем тънка, не ми трябва нищо друго. Така. Дай. Сега ще я разточи и ще я сложим в тавичката. И отивам да печем в другата печка оттатък във вилата. За да ти освободим на теб тази печка. Давай сега. Така, да оформиш. Аре, стигай толкова. Слагай в тавичката. Отивам да я печа. Така, да заприлича. Малко не си оформил как трябва, нали е за сам човек. Не бе, това нали е за двама. Как двама? Ти ще ядеш от другата, от моята няма да ядеш. Айде. Дай още по-бързо, айде, че те да пече, бе. Айде, готов. Стига. Давай, има още колко? 10 парчета да умесиш. Дай. Който може, си го може. Втесали са. Това и баба го правеше на времето. Така ли? Ти от баба си ли се научиш? А някой път и детко. Детко какво прави? Он помагаше на бабка, бе. А не знаеш ли? Какво става детко и бабка, какво правят? Какво правят? Турти. Добре, сега ще турим да се пече. Ето. На колко си сложил печката? На 200. Добре, да видим какво си направил. Сега ще си печа моята питка, тук няма осветление. Ще впиша на 200 градуса. Дай сега да видим какво ще направиш с маслоце. С края масло малко отгоре, да стане по-мека отгоре коричката. Стига, на мен не ми трябва повече. Стига, не се облича. Нали си ми шефко? Да, добре. Така. Който може, си го може. Ама сега да видим, като намажеш. По-излено. Не, как ще извадиш от тавичката? Пари, извадя ти. Ти ще строшиш. Затова показвам сега. И сега пак настъпи часът на истината. Туртите, тая не смеем да извадим, защото да ни е страх да не се е залепила и да не направим беля. Ама те тук ще извадим едно парче, да покажем какво. Така. Не е сурова. Това не е важното. А моята 100% не е сурова. И сега ще си хапнем. Вилиците, да. За какво сте вилици, бе? Але после ще кажем. С пръста, давай. Айде на здраве. Добре. Така, така можем и ние на село, така се забавляваме и така сме щастливи. И трябва да ви кажем, че на тези години, ако по този начин по-възрастните хора се веселят, ще им бъде по-добре. А ние така, това вече си известен станал, аз покрай теб и аз ще станем известен. Гаранция. Добре. Айде на здраве. На здраве. С лимона. Така викат бабичките. У нашето село лимона, а не лимонада. Това ще дам и вилици. Не, ще караме с пръсти. Ние обичаме да си топиме.